В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Исус си каза: Аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, макар и да умре, ще живее. Никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре вовеки. Вярваш ли в това? Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който също се беше учил при Исус. Той дойде при Пилат и поиска тялото на Исус. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф, като взе тялото, обви го с чиста плащеница и го положи в своя нов гроб, който беше изсякал в скалата, и като привали голям камък на гробната врата, си отиде. А там бяха Мария Магдалена и другата Мария, които седяха срещу гроба. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И на следващия ден, който беше след деня на приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилат и казаха: Господарю, спомнихме си, че онзи измамник приживе каза: след 3 дни ще възкръсна. Затова заповядай гробът да се пази здраво до третия ден. Пилат им каза: вземете стража, идете, пазете го както знаете. А те отидоха и завардиха гроба и заедно с стражата запечатаха камъка. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А като мина съботата, в първия ден от седмицата, дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба и намериха камъка отвален от гроба, и като влязоха, не намериха тялото на Господ Исус. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Затова се завтече и дойде при Симон Петър и при другия ученик, когато Исус обичаше, и им каза: отнесли са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. А Петър стана и изтича на гроба, и като надникна, видя саваните положени отделно и отиде от дома си, като се чудеше за станалото. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така както плачеше, надникна в гроба. И видя двама ангели в бели дрехи, седнали там, където беше лежало тялото на Исус, единият от към главата и другият от към краката. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия,
моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А ангелът проговори, като каза на жените: «Вие не се бойте, защото зная, че търсите разнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна, както и каза. Елате и вижте мястото, където е лежал Господ. Идете бързо да кажете на учениците му, че е възкръснал от мъртвите. И ето той отива преди вас в Галилея, там ще го видите. Ето, казах ви». Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И те излязоха бързо от гроба със страх и голяма радост и се завтекоха да известят на учениците му. И ето, Исус ги срещна и каза: «Здравейте!» А те се приближиха и се хванаха за краката му и му се поклониха. Тогава Исус им каза: «Не бойте се, идете и кажете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят». Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Но иди при братята ми и им кажи: «Възнасям се при моя отец и вашия отец, при моя Бог и вашия Бог». Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че той и казал това. А тези думи им се видяха като празни приказки и не им повярваха. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: «Мир вам!» Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А те се стреснаха и се оплашиха, като мислиха, че виждат дух, и той им каза: «Защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Погледнете ръцете ми и краката ми, аз съм същият, пипнете ми и вижте, защото дух няма плът и кости, както виждате, че аз имам». И му дадоха парче печена риба и меден сок, и взе и яде пред тях. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин.